Още потребителски теми: заради кризата в пазара на имоти през последните месеци става все по-изгодно да се живее под наем. Данните на големите брокерски фирми показват, че наемите на апартаментите падат. Ако живеете под наем, сега е момента да предоговорите с хазяин на по-ниска цена. Много наемодатели са склонни да отстъпят от настоящите нива, а онези, които не са, може да загубят наемателите си. Петко Лозанов е един от многото хора, които живеят под наем. На квартира е от 3 години. От седмица търси да наеме нов апартамент. Казва, че закупуването на жилище влиза в плановете му, но не и за сега. Различно е. Ергенска квартира. Нямаш... Хубавото за момента е, че просто не се налага да изплащаш заем, кредит съответно, който те обременява за определен период от време. Според него в момента хазяите надценяват имотите си. Някои от жилищата, които е оглеждал, са стари и в лошо състояние, но се предлагат на цени като за нови. Потърсихме мнението на специалистите по недвижими имоти, за да дадат съвет към наемателите. В една от големите фирми за недвижими имоти ни посрещнаха с богата информация. Обясниха ни, че спадът на наемите от края на миналата година до сега в различните градове варира между 13 и 25 на 100. Ако си търсим нова квартира чрез преговори лице в лице, може да свалим цената с още 5-10%. В момента е изгодно да си наемат и по-голямо жилище за по-добър наем. Така че ако са обитавали гарсониера, сега могат да се преместят до стаен, с малка разлика в наема, или от двустаен да се преместят в 3 стаи. И така, ако сте наемател, се намирате в доста добра позиция. Разбира се, всеки град и квартал са уникални. В София, например, най-значителен спад в наемите бележат централни квартали, като Витоша и Бъкстон, докато в крайните Младост, Люлин и Надежда наемите държат по-добри позиции. Експертите прогнозират, че лекия спад в наемите ще продължи. Добра новина за всички, които си търсят ергенска квартира. За BTV новините, Вяра Андреева.